Гранчарството е един от най-старите и най-разпространени български занаяти. То е свързано с обработката на глина и съществува по нашите земи от хиляди години. През вековете майсторите гранчари са развивали своите умения и са предавали занаята си от поколение на поколение. Така занаятът се е запазил и до наши дни и днес е важна част от българското културно наследство. Основният материал в гранчарството е глината. Тя се добива от специални глинести находища в земята. След изкопаването й, глината се оставя да престои, за да омекне, а след това се почиства от камъчета, корени и други примеси. Следва умесване с вода, докато се получи еднородна и пластична смес. Тази подготовка е много важна, защото от качеството на глината зависи колко лесно ще се работи с нея и колко здраво ще бъде готовото изделие. Най-характерният инструмент в гранчарството е гранчарското колело. Благодарение на него глината се върти, а майсторът оформя желаната форма с ръцете си. Работата на колелото изисква търпение, спокойствие и добра координация. Освен колелото се използват различни дървени и метални инструменти за заглаждане, изрязване и оформяне на детайлите. За да стане човек добър гранчар, са необходими години практика и постоянство. След като глината бъде оформена, изделието трябва да съхне бавно и постепенно. Ако изсъхне прекалено бързо, може да се напука. След изсушаването, предметите се поставят в специална пещ, наречена гранчарска пещ. В миналото често са се използвали традиционни пещи, още известни като пещници. В тях изделията се изпичат при висока температура, което ги прави здрави и устойчиви. След изпичането много изделия се украсяват. Майсторите нанасят различни цветове и покрития, а след това се поставя глазура. Тя придава блясък, прави повърхността по-гладка и предпазва изделието от влага. Понякога след глазирането се извършва и второ изпичане, за да се закрепи окончателно украсата. Българското гранчарство е известно със своите красиви орнаменти и ярки цветове. Често се използват зелени, кафяви, жълти, бели и червени тонове. Много от шарките са вдъхновени от природата и включват листа, цветя, вълнообразни линии и геометрични фигури. Особено известна е троянската керамика, при която се използва характерната техника на многоцветното изписване. Всяка област на България има свои традиции и особености, които правят изделията лесно разпознаваеми. В миналото гранчарството често се е изучавало в семейството. Децата са помагали на своите родители и постепенно са усвоявали занаята. По този начин знанията и традициите са се съхранили през вековете. Един от най-известните центрове на гранчарството в България е Троян. Гранчарството е занаят, който съчетава труд, търпение и изкуство. Благодарение на българските майстори, тази традиция се е запазила до днес и продължава да бъде ценна част от културното наследство на България.